Здравейте, скъпи приятели, това е Виктор Live Secret Channel. Отново приветствам ви на канала. Сега в това видео ще ви дам един секрет, който касае как да биете ефективно. За да биете ефективно, вие трябва да използвате в максимална степен така наречените лостове на човешкото тяло. Сега темата е доста обширна, аз ще се постарая в рамките на минута-две да ви покажа същността на това нещо. Тези лостове са 3 вида в човешкото тяло, няма да се спирам подробно на тях. Ще ви обърна внимание на следното. Виждам много така в боеве, в тренировъчни зали да се показва техника. Примерно взимам за пример удара с ръка, в който удара се нанася с голям размах, на ръката. Сега това се прави с цел да се увеличи ударната маса, защото когато биете с изпъната ръка, вие увеличавате радиуса на въртене и съответно ударната маса нараства. Но запомнете, ефективният лост, който вие трябва да използвате, това е лоста на предмишницата. Той е лост, мисля, че е лост за бързина, той е втори вид. Този лост на бързина винаги, запомнете, вие трябва да започвате удара от него, а рамото да следва. Тоест, ако искате да ударите слява, вие трябва да започнете удара от лакъта и от предмишницата. Рамото само следва. Не да хвъргате рамо и след това да ударите с предмишница. Изключително важно нещо, ако вие не биете по този начин, се губи цялата ефективност на удара. По същия начин има и лоста, който участва в удара с крак, но така като секрет и разбира се други секрети ще дам само на хора, които решат да се занимават професионално с самоотбрана, които имат желание, могат да се свържат с мен на моя канал. Така че бъдете внимателни, четете и се съвършенствайте. Благодаря ви за гледането, до нови срещи, абонирайте се за канала.